Здравейте на всички. Здравейте на всички. Здрасти. Преди да започнем, нека се помолим за Словото. Господи, в името на Исус идваме пред Теб с Твои деца, Господи. Благодарим Ти за привилегията, Господи. Благодарим Ти за това, че ние сме Твои деца. Благодарим Ти, че ни осинови. Благодарим Ти, че чрез вяра, Господи, ние сме Твои деца. Ние сме събрани в Твое име, Господи. И идваме Ти казва да търсим Първо Божието царство и всичко ще ни се прибави. Господи, да не търсим Божието царство и да не търсим Твоето царство. Да Те молим, Господи, съгласи сега, Господи, Ти да говориш през мен, Господи. Нека славата да бъде само за Тебе, Божие. Нека Ти да говориш, Те моля в името на Исус. Да отвориш всяко едно сърце тук на това място, Господи. И чрез Святия си Дух, Господи, да инсталираш неща, Господи, вътре. Да събаряш, Господи, съмнения, да изграждаш характери, Господи, да докосваш чрез Святия Ти Дух, Господи. Да докоснеш всяко едно сърце, да го нахраниш, Господи, защото Ти каза на Петър, паси от седмия. Господи, нека се нахраним, Господи, с Твоето Слово, Господи. Нека се укрепим, Господи. Нека да се насърчим, Господи. Да знаем, Господи, какво имаш за нас, Боже. И как работят нещата, Господи, в Твоето царство. Ние Ти благодарим, Боже. И аз Ти благодаря, че имам възможност, Господи, да споделя. Благодарим Ти, Господи, за това, за всичко, което правиш, направил си, ще направиш за нас, Господи. Благодарим Ти за най-голямата жертва, която даде за нас. Благодарим Ти, Господи, за най-големия дар, който си ни дал, вярата. Благодарим Ти, Те благославя, Боже, издигаме Твоето име и Ти се покланяме в името на Исус. Амен. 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 Когато пастора ми каза, че да говоря, аз бях много бъркан, в смисъл, не знаех какво точно. Имах много неща и просто че аз се молих, Бог да даде Словото, Бог да го води. И то наистина, в смисъл, как да кажа, дойде, Бог ми проговори, то през майка беше много силно. Това ще го споделя накрая, може би, да. И като цяло ще оформя на проповед. Ще говорим за Бог. За Бог и за най-големия дар, който не е дал. С молитвата го сподели. Това е вярата. Нека да прочетем нещо. Така. В Йов 7.1 пише: животът на човека на земята не е ли воюване? И дните му не са ли като дните на наемника? И в 1 Тимотей 6.12 пише: той е в добрата битка на вярата. Бори се в добрата борба на вярата, сграбчи вечния живот, на който си бил призван, като си направил добрата изповед пред мнозина свидетели. Вижте, Библията разкрива живота ни на вяра като една война, като една голяма битка, като воюване. И ние трябва да разберем, че Бог, Исус в Откровение казва на Йоан и към 7-те църкви казва: който победи, ще наследи това, ще вземе това. Ние трябва да излезем победители в тази битка. Да. И ние трябва да разберем кое е нашето най-мощно оръжие за нашата победа. И това е вяра. Тя ще ни доведе до победата. Тя е най-силното оръжие, което е дадено от Бог. И в 1 Йоаново 5.4 доказвам: защото всичко, което е родено от Бога, побеждава света. И това е победата, която победила света. Нашата вяра. На този свят има много интелигентни, много умни хора, много силни хора. И те си мислят, че са победили.
Един вид в този свят те са как да кажа, добре устроени, имат образование, имат работа, имат финанси и така нататък. И те си мислят, че те са победили. Но истинска победа може да постигнем единствено чрез вяра. Тя, която ще ни донесе истинската победа. И защо? Защото вярата задвижва Бог. Вярата задвижва Бог да работи. Писано е, че без вяра не може да угодим на Бог. И само чрез вяра ние извикваме Бог на сцената. Ние извикваме Бог да се бие вместо нас. Вярата е най-силното ни оръжие. И Бог, как да кажа, преди 2000 години дойде Исус и Той като Бог и като човек, как да кажа, тотално се подигра на дявола. Той го победи и Той го победи чрез вяра. Победата дойде чрез вяра. Въпросът е, че дявола знае това. Дявола знае, че ние може да го победим чрез вяра. И той знае, че, как да кажа, той загуби от Бог. Да. И това, което той най-много ще атакува, е нашата вяра. Той е на 6000 години, знае за какво става въпрос, доста е умен и всичките атаки, които той ще предприеме, ще бъдат срещу нашата вяра. Така. Защото когато ние чрез нашата вяра, когато имаме вяра, твърда вяра, тогава извикваме Бог и тогава Бог се бие вместо нас. А дявола не иска да се бие срещу Бог. Знае какво ще се случва и какво се е случило. Така, поради факта, че вярата ще донесе победата, единствено вярата ще донесе победата, точно тя е най-атакуваната от Сатана. Тя ще бъде най-атакувана. Примерът с Авраам, какво се случи? Бог извика Авраам, изведе го от халдейски и той му обеща земя, обеща му и син. Въпросът е, че щом вярата ще бъде атакувана, вярата е най-силното ни оръжие, то значи това нещата, които най-много вярваме или които искаме, те ще бъдат най-много атакувани. За нещата, за които вярваме. Там ще бъде най-силната атака. Както стана и при Авраам. Авраам излезе от халдейски. Той нямаше проблем с богатството. В смисъл, той не се молеше за богатство. Той не чакаше богатство и затова беше толкова богат. Но той беше му обещано земя, беше му обещано и дете. И какво стана? Бог го заведе в тази земя. Изведнъж дойде глад и той трябваше да напусне да отиде в Египет. След това се върна и какво стана? Лот дойде и поиска най-хубавата част. В смисъл, всичките атаки бяха прямо това, което Авраам вярваше и Авраам искаше. Също и с детето. Знаете за какво става въпрос? Знаете как Сара беше замъртвяла от тробата, бабка, Авраам дядо и нямаше как да се получат нещата в принцип. Там беше най-голямата атака за Авраам. Има неща, които само чрез вяра могат да бъдат постигнати. Защото има неща в света, които хората постигат, но има неща, които само чрез вяра могат да бъдат постигнати. Това е примерно спасението, примерно нашата битка срещу дявола. Нищо не може да ни помогне, освен вяра. И това, че наистина, когато вярваме, вярата води Бог на сцената. Примерно с Йосиф. Какво се случва? Случва се така, че ние пак казахме за това, че най-атакуваните неща ще бъдат нещата, които вярваме. И нещата ще тръгват, примерно вземем нещо и искаме нещо и тръгнем да вярваме за него, нещата ще станат още по-зле. В началото винаги нещата стават по-зле. Че и по средата река. Въпросът е, че как да кажа, примера с Йосиф. Йосиф беше най-малкия, сънува сън
отиде, сподели го, как братята му и майка му, баща му се покланят. След това Бог му даде потвърждение втори път. Той пак го каза и изведнъж братята му го намразиха. Почнаха да му завиждат, да измислиха план. Вие знаете за какво става въпрос. Накрая го продаваха като роб на телохранителя Петефри, как беше. И вижте какво стана. Нещата, за които... Защото преди да се случат тези неща, Йосиф го повярва това нещо. Йосиф го взе. Йосиф взе това потвърждение и каза, да, така ще е. И след като повярва, вие виждате, че нещата станаха точно наобратно. Почнаха да тръгват, ама коренно назад. Разбирате ли? И това се случва винаги, когато повярваме в нещо, когато вземем нещо. Било то за изцеление, било то за финанси, било то каквото и да е. Нещата ще тръгнат много зле. Принцип. Но това не трябва да ни огорчава, защото няма как вярата ни да порасте, вярата ни да... освен ако не бъде изпитана. Вярата ни не може да расте в мирно време. Най-много да умре. Вярата ни расте в бури, расте в нямане, в точно 100% противоположност на това, което си повярва. Идва точно това, идва в началото срещу нас. Нещата изглеждат, че ще стават все по-зле. И това беше с мене. Се случи. След като катастрофирах, нали, аз бях отделен от църквата по някакъв начин, но аз продължах да уповавам и знаех вътрешно в себе си, че Бог ще ме изцели и вярвах и уповах на това, на слово, на изцеление и всички тези неща. Молих се, четях Библията, хвалих Бога. Не бях много захвален, дори нямах глас в началото. Но аз вярвах, че Бог ще оправи нещата. И познаете какво се случи. Точно наобратно. Температури, болници, катетри, възпаления, операции, всякакви такива неща. Всичките тия неща идват, за да ни накарат да се усъмним и накрая да кажем, нали, Бог не ме обича, Бог не ме чува, той ако ме обичаше така ще да стане. Нали, после ще видим как стана точно падението изобщо като цяло и как идват тия атаки, но при мен стана точно това. Станаха нещата точно наобратно. И ако ние отпаднем от вяра, ако ние се усъмним в Божието Слово, защото какво вярваме ние? Ние вярваме в Божите обещания. Ние вярваме в Бог. И как вярваме? Вярата дойде заради Исус. Заради това, че Той дойде, живя, умря, възкръсна. И Той даде отново правото, което Адам беше загубил в началото, даде отново правото ние да се храним с Божието Слово, да приемем Божието Слово в духа си. Когато ние повярваме нещо, нещата ще стават много зле. Какво се случва, когато устоим? Когато устоим, значи, пропусна да отбележа, че когато ние проявим неверие, когато ние се усъмним, тогава това спира Бог да работи. И дявол отива при Бог и му казва, той повярва в мене, аз имам право сега да работя. Той вярва на мене, не вярва на тебе, не вярва на Словото, аз имам право. Това наше неверие дава юридическо право на дявола да работи в нашия живот. Наобратно. И нашата цел е да устоим. После ще видим причини, заради които да устоим и как да устоим. Но въпросът е, че нашата работа е да устоим във вяра. Защото иначе дявол ще се намеси и ще стане много по-зле. Неверието и непростителността спират Бог да работи в нашия живот. Колкото и да иска. Той е добър, той не обича. Иска най-доброто за нас. Обаче това го спира. Неверието го спира. Просто няма как да стане. Защото Бог не може да наруши собствените си закони, които е поставил той в себе. Какво се случи с Йосиф? Вие знаете, Йосиф отиде заради характера си, заради благодатта. Петефри го направи управител на дома си. Обаче дявола не спеше. Дявола търсеше пролука откъде я влезе и намери в жената на Петефри. Жена го обвини, че той искал да изнасили и
и той беше вкаран в затвора. Не стига, че беше продаден като роб, сега и роб в затвора. Той виждате за какво става по смисъл. Когато повярваме нещо, наистина нещата стават, трябва да стават зле. Така изглежда. И това е инициирано, това е позволено от Бог, за да изпита и за да изгради нашата вяра. Обаче какво се случи? Вие знаете, в затвора дойдоха двама, виночерпеца, хлебаря и той им пророкува от сънищата, разказа им за сънищата. Единият замина, Корбан, другия обаче оживя. И хлебаря отиде, обаче забрави за Йосиф. И какво се случи? 2 години Йосиф разбра, че беше сам с Бога. В смисъл, само на Бог може да разчита. Хората по принцип, когато направим добро, забравят. Това става и такова. Обаче, ако го направиш, защо ще помни цял живот. И той хлебар забрави за Йосиф. Но след това какво се случи? След това устояване от Йосиф, защото това беше устояване във вера от Йосиф. След това устояване Бог се намеси. След това смирение, защото имаше неща, които трябваше да се изграждат в Йосиф. След това смирение, след това изграждане, Бог се появи на сцената и за 1 час Бог го направи баш баровец, както обичам да казвам. Втори човек след фараона. Точно това е при нас. Бог може да ни направи милионери за 1 час. Дори за по-малко. Но, какво ще направим с тези милиони? С тия сърца, какво ще направим? Тия милиони ще ни отдалечат от него, тия милиони ще ни убият, ще убият и други хора около нас. Тия милиони не са за нас. Затова, за да ни даде Бог, Бог иска да ни дава неща. Но за да ни даде Бог, ние имаме нужда от това училище на вера, това изпитване на вера, това изграждане на вера. Така, пак такъв подобен пример е с Исус. Исус дойде, всички пророци пророкуваха за него, чакаха го, жената вдовицата, която го чакаше, Ана, мисля, че се каже, Симон, всички го чакаха, знаеха, че ще дойде детето, идва Исус, той се роди от плевня, нямаше място за него, след това искаха да го убият, веднага започнаха гоненията, той избяга като учелник заедно с баща си и майка си. Те го мислеха за купене, между другото. Не знам дали сте обръщали внимание или дали сте се замислили, ама те го мислеха за това, че майка му е изневерила на Йосиф и е правила нещо с някой друг, защото не вярваха на пророчествата. Не вярваха, че Святия Дух може да извърши това нещо. И те го мислеха за дете, което е родено от прелюбодейство. Исус растеше в такава атмосфера. Обаче, след това, той след 30 години, значи баща му беше дърводелец, както знаете, а дърводелците пренасяха най-ефтината жертва. Горголици. И става въпрос, че те бяха бедни хора. Не бяха някакви заможни. Въпросът е, че Исус имаше трудно детство. Но почна служението, дойде Святия Дух, включи се дарбата, включи се Бог. Бог му даде откровение, че е възлюбения син. И се почна изцеления, чудеса, обаче в същото време пак гонения. Свещениците го мразеха, всеки се опитваше да го хване в клопка, да го лови в думите му, всичките тези неща. И накрая беше разпънат, накрая беше предаден, бит беше, накрая беше разпънат. Но какво се случи след разпъването? Дойде най-голямата победа. И тази най-голяма победа беше извоювана чрез вярата на Исус. Исус живееше в вяра от детството си. До края. Той живееше в вяра. И точно тази вяра победи Сатана. И точно тази вяра пък е предадена на нас. Пише в Библията, че веднъж за винаги вярата беше предадена на нас, светиите. Така... аз го казах, но ако понякога ние чакаме неща, ние се молим и чакаме неща, и ако ние не се осъмним, ако ние устоим, ако не се изморим, защото ние се измаряме от чакането. Аре бе, защо не го даваме, защо такова и така. Ако ние не се изморим, ние ще вземем победата.
Вярата винаги води до победа накрая. Така е. Ние ще вземем победата, ако не се изморим. Но ако се изморим от чакането, почнем да роптаем, както израеляните, защото израеляните бяха изкарани от Египет, обаче минаха през пустината. Излязоха от Египет, на обещана земя, всичко мед и мляко и трябваше да минат през пустината. И те не издържаха вяра, те почнаха да роптаят. Те се умориха от това чакане, умориха се от всичката тая липса на неща. Ако ние не се уморим, ние ще спечелим. Но ако се уморим и дявола, успее да ни събори във вяра, какво ще рече? Почнем да изглеждаме умърлушени, почнем да говорим неправилни думи на неверие, всички тези неща, значи, че сме паднали от вярата, отпаднали сме от вярата. И когато паднем от вярата, ние проявяваме неверие и дявола има власт над живота. Така, как ще бъде атакувана нашата вяра? Да се вземем случката в началото, когато Бог създаде Адам и Ева и когато им каза да не ядат от дървото. Сатана дойде като змия. Змията тогава не беше такова животно, явно имала крака, един от зверовете, била хитра. Дявола можеше да я използва. И използва змията, дойде в градината и попита Ева, вие знаете случката, попита Ева, наистина ли Бог каза да не ядете от това дърво? И начинът, по който стана изкушението, беше в началото с това, че дявола накара Ева да се усъмни в Божиите думи. И Ева каза, не е така, но след това Сатана каза, нали, никак няма да умрете, но ще станете като Бога, нали? Тук директно Сатана отрече Божиите думи. Сатана отрече това, което Бог и каза. И какво се случи? Ние знаем, че те не са го направили нарочно. В смисъл, имам предвид, че ако вярваха на Бог и на думите, които Бог каза, те нямаше да направят, защото кой би искал самоубийство? В смисъл, ако те вярваха, че наистина ще умрат, защото Бог им каза, че ще умрат, то тогава те нямаше да го направят. Ние, накрая те, даже в оригиналните езици казва, умирайки ще умрете. Те умря духа им, но и плътта им също започна да умира. Въпросът е, че ние трябва да вземем нещо от тази история. Ние трябва да разберем, че Бог винаги е прав. Винаги. Каквото и да се случва, през каквото и да преминава, Бог винаги е прав. Божието Слово, то ще стои до края и как да кажа, то винаги е право. Обаче, ние също като Адам и Ева много често правим неща, които знаем, че Бог казва да не ги правим. И не правим неща, които Бог казва, че трябва да правим. Причината е точно същата, защото не вярваме в Божиите думи. Защото не вярваме, че това, което Бог е казал, е точно това, което Той има предвид. Ако ние го вярвахме, нямаше да го правим. Причината е неверие. Да. Но как точно Ева се подаде на съмнението? Тя видя дървото, че беше приятно за очите, за ядене, дава мъдрост и знание. Вижте, ние ще бъдем изпитани в неща, които може да видим и неща, които може да буднем. С толкова реални неща ще бъдем изпитани и ще бъдем изпитани в това да се усъмним в Божието Слово. И в това, което Бог ни е казал да правим или не правим. Така, за да устоим в вяра, за да устоим на тези неща, ние трябва да имаме предвид някои от характеристиките на Бог. И първата характеристика, която Бог има, е това, че Бог ни обича. Да, клише е принципно, всички го знаем, нали? Обаче повечето хора го знаем с ума си. И въпросът е, че има огромна разлика от това един човек да е обичан или да не е обичан. Аз съм виждал сираци, виждал съм деца, които нямат родители и деца, които са обгрижвани и ме давано тая любов. Разбирате ли? Има огромна разлика. Все едно са различни същества. Не различни човешки същества, а направо различни същества. И от тия хора, които не са били обичани, стават такива
Не казвам всички, не слагам всички в общ знаменател, но оттам излизат много престъпници и много лоши неща излизат от тия деца. Въпросът е, че всеки от нас иска да бъде обичан. И е много хубаво, когато си обичан от някой човек. Без значение дали какъв е човека, дали има недостатъци или какъв е, що е, но въпросът е, че когато ние сме обичани, ние се чувстваме много добре. Но тук говорим за Божията любов. Тя не е като човешката любов. Човешката любов много често е егоистична и от сорта на дай ми, аз ще ти дам. Това не е истинска любов, това е емоционална любов. И как да кажа, най-възвишената от човешката любов е майчинската любов. Нали, тя обича детето си, тя е готова на всичко за детето си, майката. И обаче тя не е истинска любов. Защо? Защото тази същата майка не може да обича всички деца право. Тя обича своето си. А Бог обича всички. Бог обича всички. Бог обича и дава шанс на грешниците всеки ден. Вие виждате колко зли хора се разкарват, какви убийци, всички те неща. И всичкото това нещо, тази милост е породена от любовта на Бог към нас. От любовта на Бог към тия грешници. Защото милостта на Бога води до покаяние. Така пише. И Бог ни чака Бог чака хората да се покаят, да се обърнат към него. И това го прави заради любов. Вие знаете Йоан 3,16, той даде сина си. Това прави най-голямата жертва. Няма по-голяма любов от Божията любов. И как да кажа, ние имаме право и сме получили правото, как да кажа, да получим тази любов в нас, чрез Святия Дух. След като сме повярвали, след новорождението, ние сме получили тази любов в нас, в сърцето ни. Тя е изляна чрез Святия Дух. И ние имаме правото, имаме възможността да я даваме тази любов на хората. Не нашата любов, не човешката любов, но да даваме Божия вид любов. Обаче, това, че Бог ни обича, не е достатъчно. Защото идват бури, идват неща, които могат да ни съборят и много често в нашия живот, ако ние нямаме откровение за Божията любов, ако нямаме преживяване за Божията любов, на Божията любов, тогава ние може да си помислим, Бог не обича. Ако не обичаш, той нямаше да допусне това. И т.н. Неща, които много пъти съм допускал. Преди да разбера как става схемата. Схемата е в това, че ние трябва да имаме опитност. Ние трябва да преживеем Божията любов. Трябва да преживяваме Божията любов. За да знаем със сигурност. И нито едно обстоятелство не може да ни убеди, че Бог не ни обича, когато сме преживели Божията любов. Но, за да преживеем Божията любов, ние трябва да го търсим. Има условия. Бог казва, ако ме потърсите с цяло сърце, аз ще се обърна към вас. Божията любов, има хора, които казват, ама Бог обича другия повече от мене, мен не ме обича и т.н. Не, има хора, които го търсят, има хора, които не го търсят. Когато го търсим, Бог ще ни даде да преживеем Божията любов. И тогава нищо не може да не разклати. Нито една буря не може да не разклати. Защото ние ще имаме убеденост в Божията любов. Ще имаме опитност. Тая вяра нашата ще доведе до опитност. Тогава нищо не може да не разклати. Каквото да се случи, ние ще знаем, че Бог ни обича. И през каквото и да преминаваме, ние знаем, че ще преминем, защото Бог ни обича. Добре, Бог ни обича. Разбрахме, че за да преживеем обаче тази любов, трябва да го търсим. Трябва да го търсим наистина. Обаче как да го търсим? Помислете за неща, които търсите, които правите с цяло сърце. Примерно аз бях така с тренировки. Особено на ММА, бокс, когато ходих. Аз ходих с цяло сърце. Разбирате ли, аз нямах търпение да се събудя. Аз се събуждах и се оправих веднага да отива на тронка, отивах с усмивка, с трепет в сърцето. Примерно някои жени обича да пазаруват. Някой обича компютърни игри или изобщо интернет. Представете си със същото това желание, с което отивате на любимите си места, да отидете да търсите Бог. Точно тогава Бог ще ни се открие. Точно тогава Бог ще ни докосне с любовта си. И точно тогава ще вземем нещо, което ще бъде цял живот. Никой не може да не разхвати след това. Разбирате ли? Но ние трябва да го търсим. Трябва да го търсим с цяло сърце. Тоест, с всичката си воля, ум и дух. Да го търсим. Да. Добре. Хубаво. Бог ме обича, обаче има една втори критерий, втора характеристика на Бог, така да наречем, която е, че Бог е верен. Защото ако Бог ни обича,
Ама ако не обича днес, пък утре не обича, какво правим? Просто е, че Бог ни обича всеки ден. Бог е същия вчера, днес и завинаги. Бог е верен. Винаги е верен. И точно това разбиране, че Бог е верен, това ще ни накара да устоим. Това ме накара мене да устоя в много пъти в неща. Какво се случва? Случва се в това, че, пример, давам пример с една двойка. Те се обичат, намерили са, това е за мене, това е жената, аз толкова обичам, не мога без нея, тя ме разбира, прекрасна е, всичко точно. И в един момент, след няколко месеца или година-две, виждаме тия хора разделени. Виждаме ги един на едната страна, другия на другата страна. Какво се е случило? Ама той не ме обича, той те се държи, ама тя те направи, ама тя те. Става въпрос общо казано, нещо се е променило между тях. Нещо между тях се е променило. Но при Бог няма такава опасност. Никога. Ако Бог не обича вчера, ще не обича за винаги. Значи, пише, Бог е същия вчера, днес и за винаги. Ако Бог ни е възлюбил и така ни е спасил, значи не обича цял живот. Разбирате ли? Бог е верен. И затова даже е даване като преобраз, че Бог е канара. Вие знаете канарите, знаете скалите. Те стоят там с години. Няма поместване, няма помръдване. По същия начин Бог няма помръдване от любовта си и няма помръдване от верността си. Обаче, хората казват някой път, нали, молят се и Бог не отговаря. И те казват, ама Бог към другия беше верен, ама към мене беше неверен. Ние ще отидем един ден в небето и ще разберем и ще видим, че много често, не много често, всеки път, когато сме си мислили, че Бог не е бил верен към нас, е било, защото ние не сме били верени. В смисъл, Бог е верен. Бог не може да се отрече от себе си. Обаче ние не сме били верни. Ние не сме уповали на Него. Бог ни учи да уповаваме на Него. Бог ни учи на вяра. Бог изгражда нашата вяра. Но ако ние не уповаваме на Него, ако ние чрез вяра не приемем тия неща, че Бог е верен, че Бог ни обича, Бог не може да се изяви в нашия живот. Трета характеристика е това, че Бог е всемогъщ Бог. Бог е всесилен Бог. И обаче, каква файда, ако Той е всесилен, пък няма разум? Вие виждате в света кои управляват, силните или умните. Вие виждате, примерно, как един дребен човецец се е обградил с 20 човека охрана, примерно. Те, ако фанат, ще го бият на почивки. Въпросът обаче, че той казва и те правят нещата. Защо? Защото има ум. Аз идвам от такава среда и просто си нямат на представа мафиотите какъв ум и какъв начин на мислене имат. И въпросът е, че тия мафиоти, точно тия мафиоти са обградени от тия хора, разбирате? Въпросът е, че келфа е да, ако Бог е само силен, а не е мъдър. Но ние знаем, че Бог е всемъдър. Бог е всесилен и всемъдър. Той знае началото, знае и края. Знае всичко. Така. Да видим само, обаче, какво стана в началото. Само да я Битие. Това, че Бог е мъдър и Бог е всесилен, нали, значи, че може да направи всичко. Нали? Обаче, Той не прави всичко за всеки. Нещо, което отключва това Бог да работи в нашия живот, е послушанието, покорството. Бог е отворен и Бог е насочен към покорни сърца. Нашата вяра трябва да произведе послушание и покорство. Ако тя не ги произведе, тя не е истинска вяра. Така. Какво става в началото? В началото Битие. В началото Бог създаде небесата и земята, а земята беше пуста и неустроена. И тъмнина беше върху бездната. И Дух Божий се носеше над водите. И Бог каза да бъде светлина и стана светлина. Виждаме каква ефективност имат Божиите думи всеки път. Защо? Защото Бог имаше вяра. Какво се случва? Бог изговаря... Тук имаме и трите личности на Бога са тук. Бог Отец изговаря Слово. Словото е Исус. И Божия Дух, Святия Дух, се носеше над водата и Той почна да работи по Словото, което Бог беше изговорил. Ние знаем, че сме Божии подобие, Божии деца и би трябвало и нашите думи да произвеждат това нещо. И би трябвало и ние да бъдем така, нали? Ние сме създадени като Бога. Обаче си представете с тия сърца, какво щеше да стане, ако ние имахме това, което казваме. Ако имахме това, което заповядваме. До сега нямаше да има цивилизацията изобщо. Щяхме да бъдем затрити.
Защото ако попадне в лоши ръце, тая вяра и това нещо, всичко ще загине, всичко ще бъде разрушено. Та, в Битие накрая пише, че след като Бог извърши всичко, той си почина. Обаче пък Исус каза, Отец ми работи до сега и аз работя. Кое е вярно сега? Почина ли си Бог или работи до сега? Ако сте замислили, аз ще ви кажа как го виждам аз. Аз го виждам така, че Бог е в две измерения. В първото измерение той е в духа и това е минало, сегашно и бъдеще. За Бог е едно. Това е една картина. Той е извън пространство, извън време. Нищо не може да го спре. Той знае началото и края. Той е в едното измерение. Но Бог също е в нашето измерение. Бог работи в нашето измерение. Но как работи Бог? В Библията пише, че в Йов, мисля Йов беше, пише, че Бог прави кошутите да раждат. Пише, че нито едно връбче не пада без знанието на Бога. И сега си представете, Бог стои на трона и си говори с служебните духове и идва Михаил и му казва, какво стана с тази кошута, родили долу. След това идва Гаврил и му казва, патките от България тръгнаха ли за Гърция? Това връбче паднали, Бог ни обикара през това това връбче паднали, сега ще падне ли, какво ще правим? Бог не работи така. Бог, аз съм установил, че Бог е много мъдър. И Бог е направил, как да кажа, целият свят се опитва да направи перпетум мобиле. Вечно работеща машина. Обаче Бог е направил Вселената. Бог е направил Вселената вечно работеща машина. Бог е направил кръговрати и Бог е поставил закони. Бог е поставил закони, които да работят. Закона за деня и нощта, закона за прилива, отлива, закона за това, кога да раждат кошутите. Всичките тези закони са създадени от Бог. Закона за гравитацията. Всички тези неща Бог е създал, за да не да се занимава така по-отделно с всичко. Има един закон, обаче, който много малко от християните знаят. И това се намира в Римляни 3:27. Тогава къде е хвалбата? Изключене. Чрез какъв закон? На делата ли? Не, а чрез закона на вярата. Вижте, ние трябва да разберем, че Бог живее в нас. Бог живее в нашите сърца. И Той знае кога имаме вяра, кога нямаме вяра. Той е в нашата къща. Той знае какво има в къща, къде е, кога е, защо е, всичко в къща. Той знае и вижда. Той не ни вижда отгоре, някъде отгоре да ни гледа. Той ни гледа отвътре. Ние трябва да разберем, че има закон на вярата, който действа. Обаче хората си казват така. Някои българи особено казват, покажи ми Бог и ще повярвам. Той Бог не се вижда, значи не вярвам. Той гравитацията не се вижда, кажете му тогава да скочи от 10-ти етаж, нали не се вижда гравитацията, значи няма. По същия начин. По същия начин обаче е, че има закон на вярата, който действа. И ако ние имаме вяра, Бог работи. Ако ние сме, после ще видим, че вярата е състояние на ума, но ако ние сме в състояние на ума, вяра, тогава Бог действа. Има основание да действа. Бог го е направил така. Закон на вярата. Обаче някой си казва, добре, нали съм негово дете, сега не може да покаже. Окей, ходя в неверие някой път, нали, падам и т.н. Не може ли сега, трудно ми е да повярвам. Не може ли сега, дали е милостив Бог, нали съм негово дете. Не може ли да направи така, че да се случат нещата без да имам вяра? Това е също като да кажеш на Бог, добре, хубаво, гравитацията има. Вчера паднах, разбрах, има. Фърлиш нещо нагоре, то пада, има гравитация. Ма не може ли да скоча от 5 етаж и да ми няма нищо да не ми се случи? Не може ли те само за малко да нарушиш този закон, нали? И да се преземя качествено? Няма как да стане. Бог е създал закони и Той не ги нарушава. Той е принципен Бог. И наистина принципен. По същия начин, ако ние нямаме вяра, ние не можем да му угодим. Така пише в Библията.
Не може да угодим на Бог, освен чрез вяра. И ако ние нямаме вяра, нещата няма как да се случат. Каквото, ако искаш плачи, тропай, как търкаля се, каквото искаш да направиш, нещата няма как да се получат, ако нямаме вяра. Да. Искам да прочета нещо. В 2 Коринтияни 4.13 пише: а като имаме един и същи дух на вяра, както е писано, повярвах, за това и говорих, то и ние, понеже вярваме, за това и говорим. Тук думите дух на вяра имат 3 значения. Първото е течение на вятъра, второто е дух, дъх, нали? И третото е състояние на ума. Къде се намира ума? Ума се намира в душата. Тя е ум, воля, емоции, чувства. И ако ние позволим пише в Библията, ако позволим на емоциите да ни водят, ако позволим на необновения ни ум да ни води, значи сме слаби християни. Да. Значи сме слаби, силата ни е малка. Но вярата е състояние на ума. Какво значи това? Това значи, че ние трябва да приемаме Слово и това Слово попада в духа. Нали? Да. Обаче това Слово трябва да повлияе на душата. И това Слово трябва да поникне в душата. Да поникне в ума. Ние не можем да спрем да мислим за неща. Има много грешни мисли в нашите умове. Ние не можем да спрем да мислим за неща. Но ние може да заменяме мислите си. И точно така става, така преминаваме в състояние на ума вяра. Какво имам предвид? Вземаме Слово от Библията и заместваме нашите мисли. Ние посаждаме това Слово. Съдим. На първо време ще е в ума, наистина. Но в ума, докато размишляваме над него, то в един момент ще падне в сърцето. То в един момент ще стане начин на мислене. В един момент ще стане ума Христов в нас. Ние ще почнем да вярваме това, което Бог казва, че има за нас. Ние ще почнем да вярваме Библията. Ние ще почнем да вярваме Словото на Бог. И каквото и обстоятелство да дойде в нас, ние ще вярваме това, което казва Библията. Всичко останало за нас ще е лъжа. Точно това състояние на ума отключва закона на вярата. И този закон гласи, 3:8 глава, че през каквото и да преминаваме, всичко съдейства за добро на тези, които вярват и на тези, които са призвани според Божието намерение. Въпросът е, че ние имаме дял работа тук. Въпросът е, че нашето копче, Бог е суверен, Той може да извършва неща самостоятелно. Но ние имаме задача да натиснем копчето от тук, от земята. И това е да държим ума си в състояние на вяра. Когато държим ума си в състояние на вяра, тогава задействаме този закон. Че през каквото и да преминае. Това значи ли, че не се случват лоши неща? Напротив, случват се неща. Случват се неща да изпитат вярата ни. Случват се неща да ни изградят. Но този закон работи, когато ние сме в състояние на ума вяра. Примерно за изцеление. Когато сме приели Слово за изцеление, това Слово работи. И ние, каквото и да преминаваме, през каквото и да преминаваме, ето примерно давам аз. Когато почне да вярвам за изцеление, стана още по-зле. Аз ви казах. Но след това, като наистина стъпах, наистина да вярвам за изцеление, пак стана по-зле. В смисъл, болки, такива неща, които в обстоятелствата, като погледнеш с очи и си кажеш, как ще стане, как ще го направи Бог? Но Бог казва, не чрез сила, не чрез мощ, но чрез духа ми, казва Господ. Въпросът е, че когато ние държим ума си в състояние на вяра, Бог задейства този закон, че всичко, през каквото и да преминаваме, то ще се действа за добро. Накрая вярата ще победи. Без значение какво ще. Вярата, какво означава да отпадне от вярата? Ние още утре, сега ще излезем от тук, но още утре ще паднем сигурно няколко пъти във вярата. Но праведни 7 пъти да падне, той става. Какво означава да падне? Това означава да се усъмниш. Това означава да... Нали, аз ви казах, това означава да се усъмниш в Словото на Бог. Да почнеш да гледаш негативно. Да говориш негативно. Това означава, че си отпаднал от вярата. Самата вяра, ако ние имаме вяра, тя гледа позитивно на нещата. Вярата е позитивна. Защо? Защото тя вижда края.
Края е победа. Божието Слово говори победа. Каквото и да става, победа. Нищо друго. Няма значение какво що. Така. Да. Ние трябва да пазим вярата си постоянно. Да не се усъмнявам, да не опадаме, а да я пазим. Да ходим във вяра. Да ходим с насочени очи към Бог. Към това, което Той е казал. Защото Той е верен. Казахме, че Той ни обича страшно много. И казахме, че Той е силен и все мъдър. Така. Вижте, Бог не е заинтересуван от това какъв живот ще живеем тук на земята. В смисъл такъв, за Него има приоритет. И това е нашата вяра. Защото нашата вяра пише, че веднъж за винаги е предадена на светите. Въпросът е, че нашата вяра не е само за тук, за земята. Нашата вяра ще продължи и в небето. Ние ще живеем чрез вяра. И затова Бог е заинтересован да изгради нашата вяра. Бог е заинтересован от нашата вяра много повече, отколкото нашия удобен живот тук на земята. И да, ще минаваме през тежки моменти. Но те са инициирани от Бог. За наше добро. Библията е аптека за, като аптека за всяка болест. Има всякакво лекарство там. Обаче ние не отиваме за всички лекарства, ние отиваме за това, което ни трябва. По същия начин, ние трябва да търсим конкретно слово за ситуацията, в която преминаваме. Има хора, които имат вяра за изцеление, но пък нямат вяра за финанси. Една и съща вяра, една и съща способност, но в едната област имаш вяра, в другата нямаш. Защо? Ти си приел слово, ти си приел откровение от Бог и го имаш. За да имаш откровение, за да имаш слово и за финансите, ти трябва да отидеш и да търсиш Бог. Отваряш Библията, защото, както казахме, тя е като аптека. С всички лекарства. И търсиш слово. Търсиш слово. Вижте, преди 2000 години Исус даде обещание. И то беше, ако каже някой на тази планина, хвърли се в морето и не се усъмни, то ще се сбъдне. Някой казва, нали, това е преобраз на нашите проблеми и така нататък. Обаче в Библията има и всичко е и дословно също. Защо? Може ли да вземем прелюбодействието, когато Исус говори за прелюбодействието, да го вземем, че е преобраз на нещо? Не. То си говори за прелюбодействие. Исус говори за прелюбодействие. По същия начин е, че никой не е изхвърлил планина в морето, защото Бог не му е дал конкретно слово. Защото не е било нужно. Ние трябва да имаме конкретно слово от Бог. Когато имаме конкретно слово от Бог, а то се получава, когато търсим Бог, когато четем Библията, тая книга, когато я четем и я приемаме и търсим откровение от Бог, искаме откровение от Бог, това означава Бог да ни даде разбиране. Това означава сега, както аз да седна да ви обяснявам какво представлява совалката, да ви описвам по всякакъв начин. И друго е да обърна екрана и да ви покажа, или примерно на живо някакъв макет да ви покажа на живо. По същия начин е Бог със Словото. Ние го четем, но то остава някакси в ума. Ние го разбираме в ума. И какво се случва, когато ние не го разбираме? Защото самото разбиране на Словото е да получиш откровение. Да го приемеш в сърцето си. Това става като с 4 вида почви. Първата почва, хората не го разбраха, дявола дойде и го взе. Ако ние не разберем Словото, то ще падне. Но, ако имаме откровение относно Слово, примерно за изцеление, ако ние го вземем в сърцето си и ние го приемем и започнем да изграждаме вярата си, да, нещата ще станат зле, но накрая вярата ще победи. И ние ще си вземем това нещо, което ни се полага, защото ние имаме права. Да. Откъде идва вярата? Вие знаете. Вярата идва от слушане на Божието Слово. Вярата идва от семената на Божието Слово. Една дума в сърцето. Една дума, която да устоим. Една дума, която да вземем от Бог и да я държим. Без значение обстоятелствата, тя може да направи чудеса в нашия живот. Една единствена дума.
какво се случва? Исус ходи по водата. Ма как? Ма той е Бог, нали? Ходи по водата. Да, обаче Исус беше 100% човек. Той действаше чрез Святия Дух. Но той беше 100% човек. И какво се случи? Исус тръгна по водата, нали? Но той не тръгна, за да прави сензация. Той тръгна защо? Учениците бяха в средата на морето, на езерото. И аз вярвам, защото Бог казва, аз правя това, което Отец ми каже. Аз вярвам, че Отец е казал, тръгвай по водата. Няма лодки, няма нищо, няма мост. Тръгвай по водата. Исус тръгна. Не Исус ходеше. Той ходеше чрез вяра. Вярата му ходеше. И какво се случи? Дойде до Петър, каза на Петър, ела. Една единствена дума. Петър излезе и тръгна да ходи по вода. По същия начин. Той тръгна на една единствена дума. Стъпваше на тая дума. Ако си ти, Господи, кажи ми, ще дойда. Тръгна на думата ела. Петър тръгна и виждаме, че той се усъмни. И тръгна да потъва. Обаче, ако Петър беше помислил, той стъпа и видя вятъра и си каза, оле, къв вятър, сега какво ще прави нататък. Обаче той ходеше преди това. Ако той беше помислил малко, ще да разбере, че дори без вятър той не може да ходи по вода. И не ходеше той, а ходеше вярата му. И когато Петър потъна, Исус го извади и той му каза истинската причина, поради която потъна. Но уверен се, защо се усъмни. По същия начин, когато ние се усъмним в Бог, когато ние се усъмним в Божието Слово и в това, което Бог е казал за нас, ние тръгваме да потънем. Да, Бог е милостив. Ще дойде, ще протегне ръка, ще ни избави. Но да, точно заради това е Бог. Бог е там да ни помага. Всеки път, като падаме, Бог е там да ни помага и да изгражда нашата вяра. Всичките тия неща се породиха поради нещо, което се случи. Те са две случки. И ставаше въпрос за това, че дойде като слово и като откровение за мене, към мене беше, един стих изникна, след като майка ми беше говорила нещо с мене, и то беше, че вярата действа чрез любов. И вижте, вярата действа чрез любов, вярата действа чрез любовта на Бога. Ние трябва да знаем колко Бог ни обича и каква е нашата цена. Нашата цена не се определя от това, какво казва интернет, какво казва телевизията и какво ни проповяда. Защото хората са свикнали да приемат нашата цена, хората са свикнали да приемат цената си от това, което им казват. Ти си хубав, ако изглеждаш така, ти си дебел, ако изглеждаш така и така нататък. Обаче, цената на нещо се определя от това, колко е платено за него. И ние трябва да разберем, че за нас е платено с безценна жертва, с Исус Христос, с кръвта на Исус Христос, с мъченията на Исус Христос. Това е нашата цена. Нашата цена е точно толкова, колкото разпънати Исус Христос. Ние струваме толкова. И вярата, вярата действа чрез любовта на Бога. Да. Любовта на Бога няма еквивалент. Няма как да се опише. Бог ни обича, Бог е казал, че ще ни обича повече от родителите си. Които имате деца, знаете как обичате децата си. Той казва, че дори родителите да го оставят. Аз няма да го оставя. Бог не обича вчера, Той същия вчера, днес завинаги, Той ще ни обича цял живот. Бог обича престъпниците, дори Той мрази греха, но обича престъпниците. Бог дава слънце, дава храна на най-големите престъпници. Той благоволява, Той ги изчаква. Разбирате ли? За да се покаят. Той показва милост, за да се покаят. Толкова Бог ни обича, че даде най-ценното си. И ние трябва да осъзнаем, че самата вяра действа така. Ако ние, това дойде, ако ние осъзнаем колко Бог ни обича, ние ще имаме желязна вяра. Ние ще имаме вяра, че всичко, което Бог е обещал, Той е силен и верен и обичаш да го направи. Но както споменахме, за да разберем колко Бог ни обича, ние трябва да имаме опитност. Ние трябва да го търсим, за да преживеем тая любов, което преживяване никой не може да ни отнеме. Нито едно обстоятелство, нито една инвалидна количка. Никой не може да ми отнеме това преживяване, което аз съм имал. Че Бог ме обича. И че Той има най-доброто за мен. През каквото и да преминавам, аз ще успея, защото Бог е с мен. Бог е от към мене и иска най-доброто. Вярата побеждава накрая. И какво се случи? Да, вярата действа чрез любов. Но
чрез любовта на Бога. Но ние може да вземем това и за нас. Защото ние имаме тая любов изляна в нас. И когато ние преживеем това как Бог ни вижда, как Бог ни обича, ние имаме същата любов. И ние може да се молим за хората. Със същата тая любов. Нещо, заради което се породи проповедта, беше това, че първо беше случката с брат ми. Аз се бях разказал. Брат беше получил бъбречна криза и тръгна да се моля за него. Бях с Ивка и Невена в буса. Тръгна да се моля тихичко за него. И Бог ми каза, защо си мислиш, че аз изцелявах хората преди. Аз знам, че когато Бог зададе въпрос, значи нещо съм объркал. И аз знаех, че Бог ме изобличава. В смисъл, аз си мислех, нали, беше Бог да покаже, нали, че трябва да се вярва в Него, колко е силен и т.н. Аз въобще бях забрал главния, главния фактор, главния мотив, заради който Бог изцеляваше. Бог ми каза, аз вярвам, че беше и разговор с Бог, защото аз не съм свикнал да си говоря сам. Въпросът е, че Бог ми каза, аз изцелявам хората заради това, че аз ги обичам. И аз виждах картини как всеки един, който беше изцелян, паралитика, който беше изцелян, всеки един, прокажените, Бог ги обичаше и затова ги изцеляваше. Разбирате ли? Бог ги обичаше. И Бог ми каза така, ако ти искаш молитвата ти да бъде ефективна, ти трябва да се молиш с цяло сърце, с цяла любов, с огромна любов към този човек, който и да е, без значение дали брат. Аз спрях да се моля, ще бях изобличен, викам добре, сега ще оправим работите. Брат ми спря, значи брат ми трябваше да ходи на изследване в 7:30 и брат ми преживял няколко бъбречни кризи. Той знае какво е да прави. Ходил в туалетната, точно него ден отишъл в туалетната и се е върнал търкаляйки се от болка. Брат ми, виждате, знаете колко е голям, т.е. 120 кг, той е канара, машина. Въпросът е, че се е търкаля от болка. Бъбречната криза наистина много боли. И той познава какво е бъбречна криза. Въпросът е, че заради начина му живот и т.н. наистина може да е имало нещо камък, да е имал, преди да се помолим. Сега ще ви обясня, но може да е имало нещо. Въпросът е, че брат ми ще да ходи на изследване. И ние слязохме на една пейка на центъра. Даже имаше хора до нас, въобще не ме интересуваше. Вече имах откровение на Бог как да се моля за някой. Как моли за брат ми. И аз застанах, почна да се моля. Молих се така, както не помня да съм се молил. Аз ви бях разказал, аз плачех и не плачех, защото оле, брат ми е бъбречна криза, какво ще правим сега? Дю, Бог как ще се оправим? Не, аз плачех, защото го обичам. Плачех от любов към него. И така се молих. Много силно се молих. Сърцето ми се молеше, не остатък. За първи път така го усетих. Свърших молитвата, плаках, вечерта 7:30, брат ми мина изследвания, мина всичко. И на другия ден той ми обясни как са му казали, че се объркал нещо с болка в кръста, нищо му било нямало, всичко перфектно, няма камъни, няма такова. Слава на Бога. Въпросът е, че се случи втори път, което вярвам, че потвърждение се случи по невероятен начин. Войчо ми в момента е в Конго. И преди няколко месеца почна да ми звъни по телефона да иска пари на заем, голяма сума пари, за да извърши някакъв бизнес с един камион, там с мед и т.н. И ние нямаме тези пари, няма как да му пратим пари, при положение, че е толкова рисковано и т.н., защото изобщо не знаем за какво става въпрос. Въпросът е, че той беше там. И ни обяснява как няма пари, как ходи по хотели, няма какво да яде по 2-3 дена и т.н. Молим се за него. Обаче, разбирам тук вчера онен ден, че майка продължила да се моли за него. И какво се случва? Войчо ми, по едно време, спряха се тези неща, мина един месец, някъде, ние пак се чуваме с него и виждам от какъв телефон ми звъни. Аз обичам някой непознат, как ми звънне. Запаметявам му номера и го търся във Viber, да видя снимка. И по същия начин направих и гледам някакъв черничък човечец, баш черен, с жена си на снимката, и се казва там някакси. Чукам го аз в Google и познаете какво?
човека проповедник, пастор. Да, е пастор. Евангелски пастор. И хубаво, нали? Той е там, при него, нали? От неговия телефон ми звъни. Скайп ползва там интернет и нататък. Обяснява, че няма пари, обаче е жив. Живи. Не знам сигурно как става, обаче не се замисляхме много, нали? Ай, пастор. Да. Пастор, ай, викам. Има и всякакви, нали? Обаче, какво се случи? Майка ми разкри нещо, което аз не знае. Майка вика, обаче вика, всичко, за което се помолих, стана. И аз викам, обясни ми. Тя вика, за вуйчето. Още в началото, като, нали, разбрах там с мед, с хотели, мохотели, там къде е такова, аз почна да се моля така. Господи, молеца, той също е твой син, той е объркан. Нали, вуйчо ми се води мюсюлманин. Може вече да е християнин, наистина не знам. И ще говоря с него, ще оправям грешката, ако още мюсюлманин. Но въпросът е, че майка каза така се е молила. Каза, по цял ден нареждам. Тя те обича да използва думата за молитва. Вика, нареждам и казвам, Господи, той е твой син, той е объркан, нали, не знае, не те познава. Моля ти се, той е още от началото, сега помислете за това, нали, да го вземе. Той е твой син, нали, моля ти се, прибери го в твой дом. В твоя дом. Погрижи се за него. Нека твои хора да го приберат. Или нещо такова, разбирате? Представете ли се? И това нещо в Конго, вуйчето озова в Конго, в гонена държава, при пастор. Ми звъни от пастор, разбирате ли? Въпросът беше в това, че аз видях нещо. Аз видях и дойде стиха. Вяра, която действа чрез любов. Майка ми много плачеше още в началото, когато разбрахме, че няма пари, че няма храна и така нататък. Ние му пратихме ни пари. Въпросът е, че майка ми плачеше и много се тормозеше. Обаче аз не знам, че тя е продължила да се моли. Разбирате ли? И въпросът е, че майка ми много го обича. И когато ми разказа тези неща, аз видях как вярата действа чрез любов. И ако ние искаме нашата вяра, когато се молим за нашия дом, за спасени хора от дома ни, за повече хора в църквата, за изцеления на хора, или когато се молим за другите, защото отношението ни към другите показва отношението ни към Бог. Когато ние обичаме другите, ние обичаме Бог. И когато ние се молим за другите, ако се молим с любов, ако се молим от цяло сърце, няма как това нещо да пропадне. Няма как да нямаме резултат. Разбирате ли? Защото Бог е любов. Бог иска да обичаме хората. Бог иска да направи тия неща. Но му трябва нашата вяра. А нашата вяра действа чрез любов. Нашата вяра се активизира, разбирате ли, от любов. Защото майка ми, аз бях си изкарал стихове от Библията. И да, тя ги четеше всяка сутрин. Тя ги чете всяка сутрин. Мисля, и вечер ги чете, изповядва ги, моли се за мене по тях. Но явно се е молила и за вуйчо по тях. В смисъл, там имаше за изцелението, там имаше за това как Бог ще снабди всяка нужда. Там имаше за това, че ако ние се молим по волята на Бог, Той е верен, Той ни слуша и ще направи това, което искаме. Майка ми, чрез тези стихове, това нещо е произвело вяра в нея. И чрез нейната любов към вуйчо, тя се е молила както никой няма да се моли за него. Разбирате ли? Заради тази любов. И когато ние се молим така, от любов, тази любов ще активизира вярата ни. Ние ще искаме, ще чакаме, ще търсим Бог за това нещо. Амен, така. И когато се молим чрез любов, вярата винаги ще успее. Накрая хората от семейството ни ще бъдат спасени. Хора ще бъдат изцелени. И всичките тия неща. Но ние трябва да устоим във вяра. Да устоим във вяра, да устоим на съмнения чрез Божието Слово. Как правиш Исус? Писано е. Дяволе, писано е. Така. Без значение какво, как, защо. Писано е. Ние трябва да устоим. Трябва да получим конкретно Слово. Трябва да искаме от Бог откровение за конкретно Слово. Било то за изцеление, било то за която и да е област от нашия живот, която имаме нужда. Бог е верен. Така е. Бог ни обича. Бог е верен. Бог е всесилен и всемъдър. Той може да направи всичко в миг на око. Но, както каза той, ще намери ли вяра, когато се върне? Той иска вяра. За него е по-важно вярата от всичко. Защото този живот ще свърши. Ние ще отидем в небето, но в небето ще живеем чрез вяра. Така е. Ние няма да има дявол там. Но ние ще вършим неща, които
дори на хората не е разрешено на Павел, не му беше разрешено да каже какво е в небето. Казва се, че каквото на ухо не е идвало, на око не е идвало на човек. Това е приготвил Бог. Има неща, които ще се извършат в небето, чрез вяра. И Бог е загрижен за нашата вяра повече от всичко. Затова ви благославям, затова ви насърчавам да изграждате вярата си. И да знаете, че това, в което сте повярвали, наистина в началото ще стане по-зле. Няма как. Вярата има нужда от тренировки. Вярата има нужда от изпитание, за да порасте. Както златото минава през огън, за да паднат всички примеси. Така и нашата вяра ще мине през огън. Но тя трябва да е вкоренена. Трябва да е вкоренена в Божието Слово, в качествата на Бог, в това, че Бог е винаги от към нас, в това, че Бог е верен, в това, че Бог ни обича, в това, че е платил най-високата цена, в това, че никой оръжие скорено против нас няма да успее, в това, че винаги имаме изходен път, в това, че Бог винаги е от към нас. Трябва да е вкоренена. Трябва да е вкоренена в това, че вярата действа чрез любовта на Бога. И когато ние се молим за другите, да се молим с любов. Нека да се помолим. Господи, в името на Исус, благодарим Ти за това Слово, Господи. Благодарим Ти за Святия Ти Дух. Благодарим Ти, Господи, че нахрани всяко едно сърце.